Моята история за влизането ми в семейството на Aquasource е благодарение на благотворителността на LightSource, защото видях мисията за грижата към децата и към общността. За мен благотворителността винаги е била на много важно ниво. Това изключително много ме впечатли и видях задръжността в екипа с Aquasource. Как всеки един човек беше толкова горд, че неговия принос в работата си, в грижата за семейството си, в споделянето за мисията на Aquasource, всъщност допринася изключително много за подобряването на живота на децата в детските градини и в училища. Всеки един бранд амбасадор, посланник на мисията на Aquasource, всъщност е посланник на доброто. Всъщност е посланник на по-добър живот за децата. Мисията да бъдеш по-добър човек може просто да я споделяш. Бизнесът на новото време, на новата земя е да споделяме и да правим живота на хората около себе си по-добър.